децата, ти ще изтолиш под два децата. И 24 часа ги преспиш, всичко, братко, ще ти мине. Всички ги боли. И нема се плачеш повече. Нема. И здрави. О, не не дръжат вече, бе, не не дръжат. Изморина ме тия. И нема стълки да врта. Повече ги ги няма. Арна си ти не туме, ти само знаеш за чечерика. 110 години ми купят от жата. Ето, битулки после го врата. Само се жаль. И ми е работно. Да ти завелиме, кажа, по Италия си било. Замогнава си. А, замогнава си. Ще помогнеме. Почнай се на зирата, да си купи бъде един пан. Е, черва си пътеки на лите, това мостра. Да, бе, да, бе, да, също и аз си бях поръчавам. Да, да. Не да оправим документи, да само копорите да оправим сега. А са не зад мене, он оправя другото. А, окей, за стеле всичко не има да се притесняваш. Ама всичко трябва мера, не ме просто стане некъде и голова, без пътека. Ама, само ще дойде, бе, да, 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 да